Виж сега, такова нещо няма как да съм ти казал, защото първо това няма никаква логика и второ аз съм уролог. Ти сега, Улут. Боляване, нямаш ли, имаш ли? Нали миналата година идвахме тука и ти ми викаш отлепване на мозъка има. Какво съм ти казал? Сега аз не помня как точно ти ми го каза, обаче съм с две мозъчни нарушения съм. Виж сега, такова нещо няма как да съм ти казал, защото първо това няма никаква логика и второ аз съм уролог. Ти сега, Улут, ще ми правиш ти, бе. Как каза, бе? Тромпет ли? Тоблерон ли? Тромпелит? Казва се тромбофлебит и ми върни престилката. Докторе, да, ето същия, дето туримпили, както каза там това, минаваме през мозъка като ям и после се умарям, казвам ти. Докторе, честито! Какво честито? Сега бях, извадих се на апарат, бременна съм. Еми тогава честито на тебе, Маруке. Дано да не от мене.